Не. Не! Граната! Сейфти зона! Не бе, тичаме, аз ще го правя. Сега като се запотят очилата и ще видите. Аз ще ги пада. Сега ще виж като им се запотят очилата. Тренировка правим. Да, тук не се играй, бе! Ма тук не се играй, бе! Не, бе, зоната има линия, бе! Ма не се играй тук, бе! Да! Аз да няма да излеза иначе! Видиш? Ей, тя го свене! Камерата снима ли поне? Да. Това да го... Сега ще го изморя аз вашата кожа. Оп, гръмна! Не ме ударя, и той ме удари. Вътре не може! Ей, вътре не може, бе, Дик! Това да не е тук кафе!